Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в това късно видео на Таро Магия. Ще проверим накратичко какво прави той в момента. За тези от вас, които се интересуват, разбира се, какво прави човекът, за когото си мислите, може би ще ви е интересно да разберете. Както винаги пояснявам, на четенето в това видео от общ характер и не за всеки ще има резон. Моля, имайте това предвид. Нека видим какво прави той в момента. Какво прави в момента вашия човек? Какво прави той в момента? Вашия човек в момента е някъде на маса. Някъде, където може би се опитва да води не до там сериозен разговор с свой приятел. Човекът в момента е в мъжка компания, бих казала, и провежда някакъв разговор, който е лишен от известна доза мъдрост, може би така лековат разговор за нещо, което го вълнува в момента. Определено в момента е някъде, може да е на кръчма, седнал на почашка, да си пиват нещо, да си говорят. Ето така го виждам. За какво си говорят? За какво си говорят с този човек? За какво си говорят? За чувствата. За чувствата, за емоциите, за ситуация породена от чувства. Тук виждаме човек, който може би се опитва да задържи в живота си една жена. Определено като че ли се страхува, че ще я изпусне и че няма да може да я задържи при себе си. Възможно е вашия човек да споделя с свой приятел тук, крал на чаши, приятел на почашка, приятел дори от детинство, да споделя за своята любов и за това, че не иска да пусне от живота си една жена. Опитва се всячески да я задържи. За какво друго си говорят? За действие, което човекът може би се кани да направи. Действие и то бързо действие. Може би говорят за някакъв вид послание, което човекът се готви да направи. За какво друго? За някаква болка. Вашия човек изпитва сърдечна болка. Той страда в момента. Няма да видим защо страда той. Каква е причината за това страдание? Каква е причината за страданието на този мъж в момента, който може би пие някъде с свой приятел? Каква е причината за неговото страдание? Решение, което е взел. Какво решение е взел? Взел е решение да си тръгне от някъде. Взел е решение да си тръгне от някъде и е оставил след себе си буквално погром. Тръгвайки си от някъде, той е оставил една страдаща жена, една жена потънала в скръб, съмнения и болка. А ако тази жена сте вие и ако този човек си тръгнал от вас, да знаете, че той изключително много смятам, че размишлява по този въпрос. Дали съжалява, не бих могла да кажа, но виждам, че говори за вас с свой приятел, с някой, на когото се доверява. Тръгнал си от една любов, която смятам, че не може да загърби предвид факта, че има безсънни нощи, трудни, тежки нощи. Не може да спи, става, върти се, мисли, пуши. На никъде не го отвежда пътя, по който е поел. Носи ви навсякъде. Със себе си. Има ли друга? Има ли друга? По-скоро не. По-скоро се е скрил от света и е сам в момента. Сам без жена има предвид, защото бих казала, че го намирам в мъжка компания този човек. Така че в едни такива енергии намираме тази нощ човекът, за когото си мислите. Благодаря ви, че бяхте с мен. Спокойна нощ на вас. И не забравяйте да носите магията в себе си винаги жива. Чао и до скоро!